Вие навсякъде. Разстелете му. И палка имате ли? Някакво чаш. Гадове. Стефчо, попи малко са бензин. После ще трябва така по-чисто Някакви по-топли ръце. Ама виж сега, Кой му супи ръце? дай едно такова. Напри пътечка, Една пътечка направи. Да ни хвърлим това без. Ето сега правим една пътечка. Пътечка лека. Край. Сега. Айде четито на печелившите. Айде! Вашата майка. Ей, това е огъня. Лагерния. Свободата. Freedom. Peace, бабке, peace. Къде ма? О, да си сгреем ръцете. Да, верно е студено. Ама този огън е по-хубав, отколкото при жената. Парното. Лято ще хващате жената, ама на какво? На бял черви, на балджук. Миндили! Миндили! Присъединете се към нас. Иначе това ви очаква, това ви е бъдещето. Това ще оставите с децата. Белги! Значи 2 км мрежа е така. Да, 2 км е тук. Една двойчица за една нощ. Сигурно от някъде в момента нагледат, да са живи и здрави. Всички печелиши. И спокойно мога да им кажа: Останалите успех. Благодарим на спонсорите. Къде е бензина сега? Ето по някакъв. Са отворен, внимайте. Как пускате и как хвърляте. Аз леко така само на... леко така, още малко да разпалим лагерния огън. И малко хвърляте. Да, той ще трудно. Тя въпросът е да фани. Фани ли? Тя ще изгори. Утре не дойдем да мен. Не е много някой да може да го правиш по смърт, но... Е там долния край, е там. И специален поздрав за клуб приятели, е така се прави софиянци, да знаете. От нас пловдивчани, ако не знаете да ви Не кажем. не искаро, Така да правите. Всички язовири така да правят. От Ловична едно момче беше им писал да е от Ловична. Данчо Колев. Да. Така, поздрави за Сопот, същата работа. Пачкайте и това е. Гадни мръсти, долни браконьери. Честита нова година. Весела Коледа и приятно изкарване на празниците, драги ми браконьери, да сте живи и здрави. Мърши. Добре!